Така. Въвеждаме си на латиница. Ево, ако го въведеш грешно, т.е. на български, то ще кажа, че не познава такова нещо. Така. Количество. Едно, защото тя е една услуга за една фирма. Така. Единица, това е мерната единица. Метри, километри, ден, седмица. Тук не е брой. Тук не е брой в случая. Само че тия се нанасят на български. Не го. Ето, виж сега, не го въведах правилно, веднага ми... Виж, и пише. Трябва да си го поправя. А само бъра ли пишеш? Само бъра. То си го познава. То е въведено като параметър. Щом сме на L, значи имаме сметка, от която трябва да се вземат парите и разходен център, който ще ползва тия пари. Главната сметка нашата е 51,130. Да, това ми го казва. Ако е някаква друга сметка, с 5 се уточняваш по коя сметка да се пусне този разход. Защото има различни сметки. Това са за офис консумативи, за канцеларски такива материали, нещо, ако има за всекакви, но това се уточнява с 5. Разходни центрове, аз съм си го разпечатил тук и ще го направя на теб. Аз понеже го знам нашия, но това е към нашия разходен център, 32305. Това не е нашия разходен център. Кратък текст, пишеш много сбито за какво става въпрос. Така. Ето, написа съм отстраняване на авария, само че ще напиша с В, не В. Ако чукнеш два пъти върху полето, можеш да работи. Тук имаме едно заглавие, това е вкарваш допълнителен текст, който разясняваш точно за какво става въпрос, за да може той, който одобрява, да знае за какво извършва, т.е. за какво става въпрос. Горе-долу си ги спомням иначе нещата. Отстраняване на проблемна оговорка. Че още какво да ни пишем? Това е. Сега, тук снабдителската организация винаги ни е на английски BG01. Къде е за Карлсберг, България. Така, група материали. Това си избираш. Нали, ако ти е резервна част, то автоматично ще излезе за коя група материали. Когато ти е техническа услуга, трябва да намериш 501 4100. А ти откъде знаеш? Не ми помня, защото я ползвам често. Но иначе тук има изброена. Просто трябва да превъртиш навсякъде и да видиш къде точно. Трябва да го търсиш. Ето ти, виж, техническа услуга. Цъкаш два пъти и тя се зарежда. Enter. Излиза ти техническа услуга. Не можеш, нали, услуга да я пишеш като някаква част. Да. Това е. Задължително трябва да е техническа услуга. Нанасяш цена 1440. И тук не трябва да забравяш винаги. Ще се намери. Това поле трябва да ти е отворено. Оценка. Оценката е за да кажеш тази цена
с ДДС или без ДДС. Ние като фирма, нали, работим винаги без ДДС. Затова пишеш като нетна сума. Тоест избираш, не го пишеш, а избираш като нетна сума. И другото, което е, трябва да кажеш от кой доставчик е. Сега ти не помниш, няма как да помниш всички доставчици, защото те са много, затова се търси. Търсиш на български, търсиш на латиница. За да можеш да го намериш обаче, не трябва да въвеждаш само някакво характерно, да кажем в случая, трябва да търся биспут. Вкарваме, това е като при компютърното търсене, звезда отпред и пиша. Може в по-съкратено да е биспут, примерно, и като му сложа звезда отзад, това значи му казвам, намери ми всички, които съдържат тия букви. Това словосъчетание с звезда, подграфи ме. Да. Търсиме. Ето, не съм го въвел как трябва. Нещо има. И трябва да продължа да променям. Ето. Виж как е написано, аз го пиша с Т, защото така го чувам. Реално то е с Д. Биспут, избирам го и ще излезе един номер. Всичките са с... Не излиза името на фирмата, излиза номера. Това е доставчика на услугата. Да, като напишеш тук източник на доставка, ще го видиш реално. Тук виждаш само номер. А ето тук ще излезе номер плюс името на фирма. Така. И сега си правя една проверка. Значи, въвел съм контировка, написал съм за какво става въпрос, количество в мерна единица, цена, група материали, снабдителската организация, доставчика кола. Ако искаш, може да си направиш, тук има едно, което е проверка. В смисъл, то ще ти направи проверка и ще ти каже дали всичко, което си попълнил, е правилно, но не винаги тази проверка е коректна. Така че трябва да си ги прегледаш ти работа. След като това нещо съм го направил, подам съхрани. В момента, в който направя съхрани, тук ще ми излезе един номер. Този номер си го записваш, за да знаеш кога какво си правил, защото иначе ще загубиш ориентация. А как ще си опишеш, вече си зависи от теб.